Тематична изложба «Цветя и рози» на художниците от галерия Ателието и децата от школа Артлиния бе открита в Казанлък. Изложбата е свързана с празника на розата и с творческото ателие Роза, което школата провежда в продължение на месец. Тя представя рисувани рози върху керамика, рисувана куприна и масло върху платно. Интересно беше за всички, защото ние в тези ателиета, те са тематични. Първо се учим как се рисува роза, а след това и самата техника прилагаме, като винаги съм казвала, че това, което в изящните изкуства се учим да правим, ние го прилагаме и в различни материали, като куприна, стъкло, керамика, и затова, нали, приложните изкуства са част от обучението в школа Артлин. С изложбата «Цветя и рози» приключват творческият сезон децата на Артлиния, но част от малките художници ще продължат да творят и в летни пленери. Пленерите ни са 4 за тази година. Единия вече приключи. Предстои националния пленер в Боженци, в който 3 деца ще участват от школата и ще представят град Казанлък. Международния пленер в Албена, който ще бъде през месец август. И един интересен пленер, инициатива на галерия Ателието и школа Артлиния. Рисуваме заедно с казанлъшки деца и участници от град Тольятти. Това е побратимение от Русия град на Казанлък. Той ще бъде през месец юли. През творческия сезон школата има и благотворителни изяви, като участието на художници в набирането на средства за изработването на пластиката японката на скулптура Доко Доков ще бъде открита на 5 юни.